أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес Хазрат Абу Бакр Сидик разияллаху анху, нека Бог да е доволен от него. Името на Абу Бакр Абдулла беше и Усман бин Амр беше неговия баща. Куният кратко име беше Абу Бакр и неговите другите имена Атик, Сидик бяха. Казват, че той се роди 6 години след събитието на когато слонове дойдоха в Мека. Амул Фил се казва. Името на Абу Бакр, както ви казах, беше Абдулла. Неговото отношение с Тайм бин Мура беше беше Абдул Каба името му. Преди пророк със промени това име и даде него име Абдулла и баща му Усман бин Амр беше и кратко име беше Абу Кахафа. Майка беше Салма бинт Сахр бин Амир и кратко име беше Умул Хайр. Някои казват майка му Лейла бинт Сахр беше. Абу Бакр разияллаху анху със 7 пущ до Мура и се среща с пророк саллаллаху алейхи ва саллям и така и майка на Абу Бакр от майка и от баща от шестия степен се среща с потомството на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Абу Кахафа и майка на Абу Бакр беше кузен на Хазрат на баща му. Родителите на Абу Бакр след смъртта на Абу Бакр бяха живи и двама. Те взеха от наследството на Абу Бакр. Първо майка почина след смъртта на Абу Бакр в 14 хиджри и почина когато той беше 97 годишен. Баща на Абу Бакр. Баща на Абу Бакр и майка двама станаха мусулмани. Баща му така стана мусулманин, че баща му до победата на Мака не беше мусулманин. До тогава той беше станал сляп. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям влиза в джамията Харам, Абу Бакр вземайки баща си и дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа на него,
Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че о Абу Бакър, ти защо не си оставил на този стария човек в дома му? Аз щях да дойда пари него. Тогава Абу Бакър каза, че мой пророк, че той е повече, той има право, че той да идва при вас, а не, че вие да отивате при него. Абу Бакър и седна той при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк съм сложи на гърдите му ръката и каза, че станете мусулмани, вие ще имате. Тогава Абу Кахафа прие исляма. Джабир бин Абдулlah каза, че Абу Кахафа в деня на Фата Макка дойде. Тогава той неговата брада беше бяла. Салама, като салама. Салама беше един свят. Белия свят беше, който имаше на планината. Неговата брада беше бяла. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че промени с другата свят и дай някакъв и не червен. Това не беше, че може би пророк саллаллаху алейхи ва саллям в този час на възрастта и може би черен свят няма да е по-полезен. Каза, че промените свят на брадата си и майка на Абу Бакър, тя също прие в началото на исляма. В Албия така пише, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям Дария Аркам отиде, там и той и неговите последователи скрито да се молят молитвите. Това мусулманите бяха 38. Тогава Абу Бакър и помоли на пророка саллаллаху алейхи ва саллям в Хана Каба отивайте. Пророк съм каза, че Абу Бакър, че ние малко хора сме, но Абу Бакър много пъти каза така, докато че пророк саллаллаху алейхи ва саллям с всичките последователи отиде в джамията Харам. Там Абу Бакър произнесе реч пред хората. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям седеше там. Абу Бакър каза, че покани на хората към Бога и към пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той е първия човек, който така покани на хората към и така неверници нападнаха на Абу Бакър и на мусулманите и много биха на тях. Абу Бакър много биха. Утба бин Рабия на Абу Бакър. Утба бин Рабия и убиеше на тези бовки, които бяха много тежки. Той така удари на лицето на Абу Бакър, че толкова неговото лице беше ранен, че не можеха разбираха кой е този. И хората тичаха на Бану Тайм и пазиха на Абу Бакър и взеха на него в един чашав и докараха на него в къщата му. Те мислиха, че Абу Бакър ще почине. Толкова биха на него. След това хората на Бану Тайм пак се върнаха и влязоха в джамията в Хана Каба. Те казаха, кълня се името на Бога. Ако Абу Бакър почине, ние ще убиваме на Утба, който така биеше на него. След това пак се върнаха пак Абу Бакър и на баща му Абу Кахафа и хората искаха да говорят с него, но той препаднал и не отговаряше, докато в края на деня и най-първо той питал, че как е пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Но хората не отговориха на него. Но пак той повторише този въпрос. Майка му най-накрая каза, кълня се името на Бога. Аз не зная какво стана с твоя приятел. Абу Бакър каза на майка си, че вие
сестра на Абу Бакр Джамил бинт Хатаб да отивате там. Джамил станала мусулманка, но тя скриваше исляма си. Ji питайте на нея как е пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Майка му отиде към Джамил и каза: Абу Бакр пита за Мухаммад бин Абдулlah саллаллаху алейхи ва саллям. Отговориха: аз не зная на Мухаммад и нито Абу Бакр. След това Джамил каза майка на Абу Бакр: дали ви искате аз да отидам с вас? Тя каза: да. Тогава те отиваха към Абу Бакр. Аму Джамил гледа, че той е на земята и много ранен. Тя с висок глас каза, че онези хора, които вършиха с него така, те са лоши хора. Аз се надявам, че Бог ще вземе отмъщение. Това Абу Бакр пита, че как е пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Аму Джамил каза, че майка ти също слуша, че тя няма да покаже твоето скрито нещо. Това Джамил каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е добре. Абу Бакр питал, че той къде е тук сега? Джамил каза, че в Дари Аркам. След това Абу Бакр разилата анху, вижте колко той обича на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато слушал. Абу Бакр каза: кълне се името на Бога, аз няма да ям и няма да пия вода, докато първо аз на пари пророка саллаллаху алейхи ва саллям ще отивам. Майка на Абу Бакр каза, че ние спирахме на него, докато хора не влязоха или излязоха в къщите си и бяха в къщите си, ние взехме на него. Той вървеше, аз помогнах на него, докато той пристигна до пророка саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Бакр започна да плаче. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям се наведа да целува на Абу Бакр. А пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа на него. Той наведа да и така и мусулманите навеждаха на Абу Бакр да целуват на него. Абу Бакр каза, че моята майка и баща да живеят за теб. Аз нямам болка, освен това хората, които дариха на лицето ми и майка ми, тя отнася се добро с сина си, така малко говори. Може би заради вас Бог да пази на нея. За майка си каза, че може би чрез вас Бог да пази от ада на майка ми, тя да вярва. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям се моли за майка му и покани за нея за исляма. Тя прие исляма. И така майка на Абу Бакр в началото тя приела исляма. Абу Бакр разилата анху, когато се роди, има различни традиции. Асаба, който е добра книга за живота на последователите, Абу Бакр Сидик, Амул Фил, и 2 години 6 месеца след Амул Фил, след това той се роди. Тарих Табри и Табакат Кубра пише, че след 3 години след Амул Фил той се роди. И така има имената на Абу Бакр и кратки имена, които казват първо Атик и друго Садик. Атик, защо казват? За това пише Айша разилата анха каза, че Абу Бакр дойде при пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза: Анта атикулла минан нар, ти си свободен от огня от Бога. От тогава се казват на него Атик. Някои истории си казват. И някой казва, че това не е кратко име, това беше неговото пълно име. Това не е вярно. Имам Джалалудин Суюти в книга Тарихул Кулуб, имам Нави пише, че името на Абу Бакр беше Абдулла и това е известно и това е правилно. И също казват, че името ме беше Атик
правилно това, където повечето илму се събират. Името беше Атик. Кратко име беше Атик. Сето е Шам Атик, за това казват, че лицето му беше много красиво. Той беше красив. За това казват Атик за него. Сират ибн Шам тълкуване. Кратко име Атик, за това казват. Атик означава Ал-Хасану, че много хубав характер има и че Бог е пазил на него от лошия характер. Може казва Атик за това, нарекоха, че нямаха другите деца, бяха живи на майка му. Тя каза, че ако някой дете Бог ще даде, Абдул Каба ще има името му. Това, когато беше жив и стана, хората казаха Атик, че Бог пази на него от смъртта. Освен това, има другите значения за името Атик, че той нямаше такова нещо, че той нямаше слабости. Атик също означава стария. Абу Бакър Атик казваха на него, че от началото той свършеше добрини. И в исляма, когато той приел, той също прие исляма в началото, затова също казват името му Атик. И друго на кратко име Садик казват. Те защо нарекоха Садик? Алама Салалудин Саюти пише, докато Садик се казват, преди исляма дадоха това име, че това истина, което той казваше. Също казват, че пророк съм, който дадеше новини. И той веднага казваше, да, това е истина. Затова казваха Садик. Айша разгледа на каза, през нощта, когато пророк саллаллаху Бейтул Мақдис към това отиде и събитието Исра сутрин. Хората говориха за това. Онези хора, които казваха са мусулмани, които имаха слаба вяра, те не казаха това истина. Някои хора дойдоха при Абу Бакър. Дали вие знаете за своя приятел, че той каза през нощта, че той в Бейтул Мақдис отиде? Абу Бакър каза, дали той така каза? Хората казаха, да. Тогава Абу Бакър каза, че ако той каза така, тогава това е истина. Хората казаха, дали ти казваш, че наистина той отиде в Бейтул Мақдис до сутрин се върна? Защото Бейтул Мақдис от Мека е 1300 км далече. Абу Бакър каза, да. Аз казвам, че това е истина. Аз също казвам, че това ще да е по-далеч от това. Аз ще казвам, това е истина. Той каза, Абу Бакър каза, сутрин вечер, че знам, че това е истина, който той получава откровение от Бога. Затова името нарекоха Садик. Хората казаха, че той е Садик. Хазрат Абу Хурайра и свободния слуга Абу Вахаб каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, този нощ, когато аз отидох в събитието Исра, аз казах на ангел Гибраил, моя народ ще каже, това не е истина. Гибраил каза, че Абу Бакър ще казва, че ти си на истинския път. Защото той е Садик, Табакатул Кубра така пише. Муслим Ауд разияллаху анху каза, че Айша каза, когато събитието Исра беше, хората тичайки към Абу Бакър отидоха и казаха, дали вие знаете, че какво казва вашия приятел? Той каза, какво каза? Хората казаха, че аз отидох през нощта до Бейтул Мақдис. Муслим Ауд каза, ако той също беше за Мирадж в същото време, това беше едно събитие, тогава неверниците
повече да вдигат шум. Но те само казаха, че пророк съм каза, че през нощта аз до Бейтул Мақдис отидох. След това, когато Абу Бакър каза, че това е истина, хората казаха, вие ще приемете, който е далеч от разумно. Абу Бакър каза, че аз също вярвам, през нощта и през деня Бог открива откровението. Обещания Масия алейхи салам каза, пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато Абу Бакър Сидик каза, че той е Сидик, те Бог знае, че колко хубави атрибути той имаше. Пророк саллалаху алейхи ва саллям също каза, че Абу Бакър Сидик разияллаху анху е негото, той е велик за това, което той има в сърцето си. Когато гледаме дълбоко, както Абу Бакър показа, че той е Сидик, нямаме друг пример като така. Това е истина, че всеки човек, който иска да стане Сидик, задължителното това, като атрибутите на Абу Бакър, колкото е възможно той да се моли и за да се труди да стане Сидик, докато той няма да има същия съвет като Абу Бакър, той няма да има атрибути като него. Атик и Сидик, освен това, също казват, че Абу Бакър имаше другите кратки имена също, че както халифату Расулулlah, халифату Расулулlah се то казаха, една традиция пише, я халифат казаха, че о, я халифат Аллах е, халифатулlah не, казвай халифату Расулулlah е, че аз съм халифа на Расулулlah саллаллаху, аз се радвам за това. Сахих Бухари, Шаре Илама Бадудинени каза, историците събират за това мнение, че Абу Бакър Сидик, краткото име, халифато Расулилlah беше, но това е кратко име. След смъртта на пророк саллаллаху, когато стана халиф, тогава нарекоха. Затова не може да казваме, че това е от времето на пророк саллаллаху, това след това стана. Или той е хресал това за себе си. Авахум, това също кратко име. Ава означава, че много меко сърце има. Табкатул Кубра пише, че Абу Бакър, той беше много мек и затова Авахум казаха на него. Авахум Муниб. Анау Муниб означава, че много скромен и се навежда и мирен човек. Табкатул Кубра пише, слушах на Хазали, той каза, слушайте внимателно. Някой каза, че някой слуша на Али. Той казаше, слушайте внимателно, че Абу Бакър е много мек, самирен и се навежда. Слушайте внимателно това, че Бог е дал доброта на Умар, той стана добродател. Амиру Шакирин, че глава на благодарените. Абу Бакър много благодареше на Бога, затова Амиру Шакирин казваха на него. Умдатул Бухари пише, че Абу Бакър Сидик, Амиру Шакирин също казваха Сани Снен. Това също едно име, кратко име на него. На Абу Бакър Сидик, Сами Снен, Бог каза в Корана. Ако вие няма да помогнете този пророк, тогава Бог първо началото помогна на него и пази на него, че така те излязоха от града си, когато бяха двама. Той каза на своя приятел, не се притеснявай, наистина Бог е с нас.
тогава Бог дал на двама спокойствие. Обещание Масия алейхиссалам каза, Бог по това време, когато имаше много трудности на своя пророк саллаллаху алейхи ва саллям, след чрез него пази на него и Ас-Садик името и Наби Сакален и така дал това на него. Бог Сани Снен дал това име на него и в своите особени хора прави на него. Дали вие знаете някой такъв човек? Дадоха това име Сани Снен на някой друг човек и дадоха приятел на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и да има той същите тези атрибути. Инна Аллаха ма'ана. И от двама каза, ти си един, на когото Бог ще помогне. Дали вие знаете такъв човек, който Коран хвали на него като него и Бог пази на него от проблемите, за когото и това е истината стана, че Бог харесва на него и Бог така са ясни думи, които това е само за Абу Бакр Сидик. Аз от Корана не слушам това друго. Ако ти имаш съмнение за това, че аз не казвам истината от Корана, докарвай някой друг пример и покажи. Така говори Корана на някой друг човек. Ако ти си имаш истина, в Сиру Хулафа него там пише, Сахиб Расул, че е приятел на пророка. Абу Бакр каза, той каза на една група, от вас кой ще рецитира главата Тоба? Един човек каза, че аз ще рецитирам. Когато този стих изякулу ли сахибихи ла тахзан, когато той каза, че свой приятел пристигна до този стих, Абу Бакр започна да плаче. Каза, че къде се името на Бога, че аз бях приятел на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава Адме Сани също кратко име. Това кратко име на Абу Бакр, което обещание Масия алейхи салам дал на него. Той каза, че той е Адме Сани. Обещание Масия алейхи салам в една книга пише, Абу Бакр разилла таала анху, който е втория Адам на исляма. Така и Умар Фарук разилла таала анху. Ако нямаха истина в религията, тогава много трудно беше ние да кажем, че този един стих е от Корана, че истина. В Сиру Хулафа обещание Масия каза от преводе, че той е Адме Сани и Хайрул Нам. Той показва светлината на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Халил Расул е едно кратко име. В книгата на живота на също Халил Расул казват на него. И основа в едно събитие има, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, ако аз ще стяха да правя някой приятел, Халил, това беше Абу Бакр. В Сахи Бухари пише, Ибн Аббас каза, че до смъртта си пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, ако от хората някой имаше Халил, тогава Абу Бакр беше моя Халил. Но ислям, приятелството на исляма най-първо. И затова всичките прозорци, освен прозорци на Абу Бакр. Тук има съсел въпрос има. Тук има само това, че ако пророк съвсем щеше да прави някой Халил, това беше само Абу Бакр. Но той не прави на него. Обещание Масия съвсем дал отговор за това. Обещание Масия алейхи салам каза, че тези думи на пророк съвсем, че някой имаше Халил, тогава щеше да Абу Бакр да стане. Това означава, давайки отговор каза, това изречение трябва да тълкуваме. Абу Бакр беше приятел, това означава, какво означава, че хулът и приятелство това става
който влиза в кръвта. То е само за Бога има. С другите само братство има. Хулът това означава, че това да влиза вътре. Най-близко хулът, който това означава. Много велико място има, както Зулеха им. Това означава това на пророк Сасалам, че няма друго като Бога. Ако света имаше някой света, ако имаше някой приятел, тогава той беше Абу Бакър. Светския приятел има, ако има, това беше с Абу Бакър. Приятелството имаше, но Бог, приятелство с Бога, това не беше равно. В света с хората, като приятелство като Бога за пророка Салам, то не беше възможно. Нямаше да стане така. Ако беше като за светско нещо, тогава каза, че най-повече Абу Бакър има това място. Кратко име, куният Абу Бакър беше и казват няколко неща. Някои казват, Бакър казват на младо Камила, че той е много Бакъра, че да побърза. Някой казва, куният така беше, че той прие исляма в началото. Инна Абу Бакъра, той прие исляма преди от другите хора. Илама Зимахшари пише, че той беше, казваше, че той имаше много хубави атрибути, затова казва Абу Бакър. Уния, как той беше, Айша разилата анха пише, че гледа на един арабин, който пеша вървеше, тия гледа на него, каза, аз гледам, че той е като Абу Бакър. Казва, че кажете как беше Абу Бакър. Тогава Айша каза, Абу Бакър белия човек беше и много малко имаше месо на лицето, малко навеждаше, че и неговото нямаше много месо на лицето и челото беше навън малко. Сей Бухари пише, че пророк Салесалам каза, който ще върви с гордостта, Бог няма да гледа на него в страшния съд. Абу Бакър каза, че на една страна е меко, затова той влиза долу. Освен това, че аз да гледам на това, пророк Салесалам каза, че вие не правите с гордостта, това е правилно. Аз Абу Бакър и вземеше, даваше свет на брадата си, кадъм и с васма, така сложат на брадата и правиха черени. Преди да прие исляма, Абу Бакър как работеше за неговото място. В Тариха Табри пише, че Абу Бакър беше много известен в своя народ. Той беше много мек Куреш. Той най-повече знаеше за Курешите. Той търговия имаше. Много добър характер той имаше. Неговият народ заради това идваха при него и обичаха на него. Че той също имаше много опит и знания и хората винаги бяха до него. Мумин каза, целият народ на Куреш имаше търговия
и всеки работеше с търговията. Абу Бакр разияллаху анху също. Той също прави за дрехите търговия, където имаше много развитие и той стана от най-хубави търговци на Мека. И той също имаше много добър морал и характер. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато стана пророк, Абу Бакр 40,000 дирхам имаше тогава. Той свободеше на пленниците и той също даваше, помагаше на мусулманите. Когато той дойде в Медина, той имаше 5000 дирхами. Преди исляма има няколко събития. Абу Бакр беше много богат, имаше много добър характер. Той беше от главите на Курайшите и най-повече той беше много добър човек. Той е богат и раздаваше пари на бедните и много пари раздаваше за бедните и неговият народ много обичаше на него. Седеше в добрите събрания, книгата Битурабия, Табир Роя. Той знаеше повече хора, той много знание имаше за това. Илме Табир Роя, той беше много известен. Ибн Сирин каза, че след пророка саллаллаху алейхи ва саллям Абу Бакр много знаеше за тълкуване на сънищата. И той знаеше за арабите и за техните народи. Мутим, Илмул Ансаб, Зубайр бин Мутим каза, че аз учих това знание от Абу Бакр. Особено за Абу Бакр, за Курайшите. Защото Абу Бакр, добрините и слабости, които те имаха, т.е. всичките неща знаеше. Абу Бакр не разказваше слабостите за Ахил бин Абу Талиб. Той беше много известен при хората. Ахил след Абу Бакр за Курайшите, за техните бащи разказваше за техните добрини и за слабости. Но Ахил Курайшите не харесваха на него, защото той също казваше, че за слабостите на Курайшите и за знанието на седеше за Абу Бакр Сидик радиаллаху. Хората от Мека, Абу Бакр беше от най-хубавите хора, когато имаха проблеми. Те искаха помощ от него. В Мека хората, всичките племена за Каба, те имаха някой степен и имаха работа за Каба. Бану Абд Манаф, те дадоха вода на хаджиите. Бану Абдудар в битката те носиха знаме и Дару Надва системата. И Халид бин Валид, кабила Максум имаше и да събират пари за и кабила Бану Тайм бин Мурра, Абу Бакр, когато Абу Бакр Сидик стана млад, дадоха тази работа на него. Когато Абу Бакр решава се да дият, Курайшите казваха и гледаха, пазиха него думи. Ако някой друг решаваше, Курайши се изоставиха това и не бяха с него. Хилфул Фазул, Абу Бакр участвал. Това беше за помощта на бедните. Един договор беше и някои добрите хора имаха това, мислиха, че да правят този договор, че винаги ще дадем право на този човек, който има право. И ще спираме на жестокия човек. Хак казва Фазъл. Има този договор нарекоха Хилфул Фазул. Такива хора, които имаше Фазъл, за това този договор известен стана с Хилфул Фазул. В битката в Фуджар и за другите битки, пророк с чичо на пророк с Зубайр бин Абдул Муталиб, той имаше това в своето сърце, че отново да пазят този договор, че някои племена
от Курайшите Абдулла бин Юдан в неговата къща се събираха, където Абдулла бин Юдан имаше там се събираха и всичките се кълнаха, че винаги ще спираме на Истокия и ще помогнем на бедния човек. Бану Хашим, Бану Муталиб, Бану Хасад, Бану Зохра и Бану Тем бяха. Пророк Саласам също беше тогава там и един път в времето на Абдулла бин Юдан и в такава договор бях, че днес по времето на исляма някой ще вика, аз ще помага на него. И където пише, че Бакър също участва в Фазул, че пророк също участвал в това събрание, този договор и Бакър също участвал в това. Преди пророк беше приятел на него, Ибн Исаак и другите хора пишат, Абу Бакър преди исляма беше приятел на пророка с пророка. Той познаваше атрибутите на пророка за истината. Преди исляма Абу Бакър беше приятел на пророк Сиру Сахаба пише, че пророк с него от детството Абу Бакър имаше връзка и той беше в приятелство на пророка в пътуване за търговия. Те също бяха заедно. За Мирза Башир Ахмад Сахиб преди исляма за приятелите на пророка каза, преди исляма пророк имаше много малко приятели. От началото той беше далеч от другите хора и той в обществото той не отнасяше с някои хора, които той имаше приятели. И най-великият Абдулла бин Аби Кахафа беше, който беше от едно семейство на Курайш. Заради доброта си той беше известен в своя народ. Хаким бин Хизам беше на второ място. Той беше много добър човек. В началото той не прие исляма, но пък той много обичаше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Най-накрая той стана мусулманин. След това Зайд бин Умар беше приятел. Всички бяха родени на Умар. Те бяха от тези хора, които преди исляма изоставяйки не правиха никога равни с Бога и казваха, че те имат връзка с религията на Ибрахим, но преди исляма той почина. Абу Бакър беше на първо място, който имаше силни връзки с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Преди исляма Абу Бакър имаше вяра, че никой не е равен с Бога. Той не е правил така преди исляма и нито се навеждаше пред идолите. Сиртул Халбия там пише, казват, че наистина Абу Бакър никога не е правил сажда пред някой идол. Че казват, в пред исляма той отказва от молене пред идолите. Той не отиде никога пред идолите да се моли. Той също не използвал алкохол. Айша каза, преди исляма Абу Бакър никога не използвал алкохол. Нито преди исляма и нито след исляма той пил алкохол. Една традиция пише, че в събранието на Абу Бакър питаха дали преди исляма вие използвате алкохол. Абу Бакър каза, аузу билlah, аз търся обещетението на Бога. Абу Бакър каза, че аз пазех уважението си и пазех чистотата си, защото онзи, който използва алкохол, той изостави чистотата си и уважението си. Когато тези думи пристигнаха до пророка саллаллаху алейхи ва саллям, каза, садака Абу Бакър,
че Абу Бакр истина каза, Абу Бакр истина каза. Два пъти пророк така каза. Абу Бакр Сидик разияллаху анху, как при исляма в различните места има традиции и някой има кратко, някой сега ще разказват. Айша разияллаху анха каза, от когато аз стана голяма, моите родители бяха на исляма и всеки ден пророк саллаллаху посещаваше на нас, сутрин и вечер посещаваше на нас. За как Абу Бакр при исляма има различни традиции, има шара даркани, че как прие Абу Бакр исляма, че един ден Абу Бакр беше в къща на Ким бин Хазам. Тогава каза, че Лелят и Хатиджа каза, неговия баща като Муса е като пророк. Тогава Абу Бакр и скрито излиза там, докато той пристигна до пророка саллаллаху алейхи ва саллям и прие исляма. Сират ибн Хишам, Русул Унуф, за съня на Абу Бакр така пише, че преди исляма Абу Бакр гледал един сън. Той гледа, че луната влиза в Мека. Той каза, че той има различни части и влиза в къщите. Една част влиза в една къща на луната и целият чанд се събира в неговата къща. Хората така тълкуваха, че този пророк, за когото чакат, неговото време е близо и вие ще подчинявате на този пророк. Затова първи хората, вие имате това. И когато казаха, че Абу Бакр, той не чака за това. В Сабилул Худа, как Абу Бакр при така има една традиция, че Каб каза, че Абу Бакр Сидик разияллаху анху беше откровени от небето. Така казват, че Абу Бакр отиде в Сирия, за там той гледа сън, че Бухира от Рахаб каза, Бухира Рахаб питал, че вие откъде сте? Той каза, че от Мека. Той пита, от коя? Той каза, от Курайшите. Той каза, вие какво вършите? Че аз съм тази. Тогава Бухира Рахаб каза, че Бог каза, че вие сте на истинския път, че от вашия народ ще има един пророк. В неговия живот вие сте стани неговия вазир и след смъртта му ще станеш халиф. След това Абу Бакр скрива това, докато пророк саллаллаху алейхи ва саллям стана пророк. Абу Бакр каза, о Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, вие какво казвате, че другото място не искаха, но тази традиция има. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, този сън, който ти гледа в Сирия, това е истината. Това Абу Бакр ни слува на началото му и каза, аз се свидетелствам, че вие сте пророк на Бога. В тази традиция на Абу Бакр за сън пише, тук не казаха, че какво гледа Абу Бакр. В Сирите Халбия пише, че то е същото има, където Абу Бакр гледа, че луната им в части влиза в Мека. Абу Бакр, Бухира Рахаб пред него каза този сън. Повече има традиции пишат. Иншалла, следващия път ще разказвам. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر